Всичко, което оставихме недовършено е емоционално наситена и драматична история, която съчетава романтика и мистерия. Сюжетът се фокусира върху двамата главни герои Ноа и Джорджия, които преследват целта да завършат романа на известната писателка Скарлет Стантън. Ноа, успешен писател и Джорджия, цинична и уязвима след развода си, създават потенциал за сложни взаимоотношения и вътрешни конфликти. Докато двамата се ровят из писмата на Скарлет, започват да разбират защо тя никога не е завършвала историята, разказваща за връзката и с пилот от Втората световна война. Джорджа е убедена, че любовта никога няма щастлив край и въпреки неоспоримата химия между нея и Ноа, тя е решена да не повтаря грешките на Скарлет, дори с риск да унищожи писателската кариера на Ноа. А какво ще стане тогава, разберете в книгата всичко, което оставихме недовършено.